Изсипваме водата при топчетата и нека играта започне. Падна се 3. Марая слага 3 топчета върху Емека. Сега е ред на Софи Назарчето. Пада се 1. И Софи слага 1 топче. А сега колко ли ще се падне? 2. Слагаме 2 топчета. Сега София Назарчето. Падна се 2. Емека все още е непокътната. Падат се 4 топчета. Дали няма да се скъса? Емечо, виж, 4 топчета. Няма проблеми. Емека издържа с лекота. Софи, какво се пада? Падна се 2. Никакви проблеми за Емека. Кажете в коментарите колко топчета имаме сега. Марая върти Зара и се пада 4. Емека продължава с лекота да издържа топчетата. Сега да видим Софи колко топчета трябва да сложим. Мокрите топчета не са проблем за Емека. Падна се 5. Дали ще издържи? 5 топчета не е шега работа, но за Емека е детска игра. Няма да ви лъжа, играхме още няколко рунда и топчетата свършиха. А Емека с лекота издържа всички топчета. Изсипвам вода, защото Емека не се къса. Сипахме една кана вода и какво стана? Ама тя не се къса. Не се къса и заради това... Сипвам втора кайничка вода. Емека не се къса. Последвайте ни за още забавни видеа.